Здравейте, пичаги! Добре дошли в нашия канал Fishing and Freedom. Това е първият ни клип за канала и в него ще направим много готин анбоксинг. След малко отиваме в Екон да си вземем пратката и да видим какво има, но преди това искам да ви разкажа за нашия канал. Този канал е направен за риболов, за къмпинг и като цяло за приключения в природата. Събрахме всички наши хобита в един канал, който искаме да споделим с вас. Тук ще станете свидетели на нашите риболовни излети, на нашите къмпинг приключения и разходки. Целта на канала е да предадем нашата емоция на все повече хора. Все повече хора да се захванат с тези хобита, защото са много готини, защото са част от природата. И като споменах природа, моля ви, пазете я. Не си хвърляте боклуците навсякъде, а точно обратното. Когато ходите на красиви места из природата, огледайте се и ако видите боклуци, вземете ги и ги изхвърлете. Така пазите природата чиста за мен, за вас, за децата ни, за всички. Надявам се в този канал много да се забавляваме. И така, стига приказки, да палим гофарата и да отидем да вземем нещата. Мале, много съм зле. Снимах всичко и накрая разбрах, че звука го няма. Така че по малко по-различен начин ще направим и анбоксинга. Сега, първо искам да ви покажа какви подаръци имаме от Philstar, понеже там поръчката беше малко по-голяма. И първото нещо е шапка. Много е готина. Слагаме. Имаме стикерчета с шаранчета, които ще дам на малкия да ги залепи някъде. Имаме и ключодържател. Най-вероятно вече сте се усетили, но всичко това е за метод фидер. Този риболов е много готин, от него се вдъхновихме от Тодор Петров, а.к.а. Трошанката. Той вади шаранчета на всеки 20 секунди. И ние, понеже гледаме видеята му, много се запаляхме. Говоря ние, защото аз и жена ми и малкия ходим за риба, ходим на къмпинг, ходим навсякъде. По принцип практикуваме спининг риболова. Най-често него сме практикували. Дори малкия си има въдичка, кутийка с примамки. Напишете долу в коментарите дали искате отделно видео да ви покажа нашите тъкъмчета за спининг риболова, както и примамките и цялата екипировка. Ако ви е интересно. Чудя се откъде да започна, но мисля, че първото нещо, което ще ви покажа е кепчето. Уха! Голямо кепче на Philstar. Тук големи шаранчета ще валим май. Значи за кепа не трябва и дръжка. Аз съм си избрал тази, която е на Philstar Competition Net Handle 300. Има си тапичка и е телескопична. Всъщност ние имаме кепче, но то е доста тежко и доста късичко, няма да ни свърши работа. Затова избрахме този. Следващото нещо са метод фидер хранилките. Те са много интересни. Ето как изглеждат. Аз съм си избрал large и medium, т.е. големи и средни. За големите използваме тази преса, жълтата, а за средните използваме тази преса. Аз съм избрал flat, т.е. плоски. Те са плоски. Има най-различни. Има за дистанция, има тумбести, които събират повече храна. Следващото нещо, което ще ви покажа, са тези кошнички. Това е за метод кошничката. Къде са? Едната е 100 грама, другата е 60 грама. Следващото нещо, което ще ви покажа, е тази хранилка. Тя е по-голяма, 45 грама. Пълни са с мека храна или пилети. Натиска се лекичко, замята се, чакат се около 15 секунди и силно придърпвате, за да падне храната и да си направите петно, от което ще почвате да скубите шаранчетата. Сега ще ви покажа две неща. Къде са? Значи, на това се слага дръжката на въдичката, а на това се слага върхът на въдицата.
който опира в тая му част и когато клъбне рибата, прави това движение. Следващото нещо, което ще ви покажа, са тези тежанки. Те са 30 грамови, има ги в 45 грамов вариант. С тях се проверявате дъното, дали има тиня, дали всичко е нормално, след което може да си хвърляте спокойно. Тук имаме бързи връзки, които се слагат отдолу на фидера. Следващото нещо, което ще ви покажа, е тази кутийка, с която може да си накиснете пилетите. Има си цетка, слагате пилетите, има си капачи, супер. Следващото нещо е влакното. За влакно сме избрали Precision Feeder 0.26 150 метра на лазер или лейзър. Ето го. Като храна имаме два избора. Един е това, меката храна на Dynamite или Dynamite, не знам как точно се произнася. Пилетите също са на Dynamite, може да ги видите, 2 мм са. Ще ги пробваме да видим дали работят. Нещо много интересно. Избрах си и колчета за дистанция. Това са много готини колчета за дистанция, признавам си. Има си, дори тук си има място, където можете спокойно да си навивате кордата, за да не се оплита. Ще ви ги покажа малко по-отблизко. С тях идва и на 3 метра обозначение, за да може да си измервате дистанцията. Следващото нещо, което ще ви покажа, са макарите. Тази макара ще я използваме за въдицата, която е 3,60 и е с акция до 100 грама. Тази макара е в размер 5,5, т.е. 5000. Okuma Black Custom. Много готина. Тя даже е много красива. Вижте какви дупчици има. Много е готина. Ще я видите в първия ни риболов. Така, за следващата въдица, тя е по-голяма, 3,90 с акция 150 грама и за нея съм избрал Okuma Distance за по-големи дистанции. Тя също е много впечатляваща. И така, дойде ред на най-готиното, а именно въдичките. Ето е първата въдичка на Philstar Pro Lake Feeder 3,60 с акция до 100 грама. Много е готина, много лекичка между другото, 3-делна е, идва с 3 части, като всеки комплект си има и допълнително, къде са? 2 връхчета, т.е. в комплекта имате 3 връхчета. Следващата въдичка е моята. Тази преди малко беше на жена ми, тази е моята. Значи тази е Pro River Feeder 3,90 с акция до 150 грама. Ще мога да фърлям оттатък на язовира. Също е много лекичка, много удобна и тя също е 3-делна, от 3 части е. Тук ми е доста тясно и няма как да ви покажа как изглежда, когато е сгубена. Но тя също идва с допълнителни 2 връхчета, т.е. в комплекта си имате 3 връхчета. Тук имам и 2 вафтерчета, 2 кутийки с вафтерчета. Това е с портокал и шоколад, а това е с ягода. Ще ги пробваме, много готино меришат. Искам да ви кажа, че всичко това тук е нещо наистина ново за нас. Метод Фидер риболова. Но ще станете свидетели на нашия първи риболов, само да се поуправи малко времето. Ще ходим на най-различни риболови, на спининг риболов, на метод Фидер, може би да отидем на морето някой път, но ще е много интересно. Това беше моята импровизация на анбоксинг клипчето. Ако ви хареса съдържанието на канала, ще ви помоля да се сабскрайбнете, да ударите един лайк и да шибнете тая камбанка. Let's get it!